Първият в света нискотемпературен двигател изобрети инженер от Видин. Той може да ползва всякакви топлоизточници, включително и 12-градусова подпочвена вода. Според Никола Цеков, това може да е началото на нова индустриална революция в света. Изобретението вече има български патент и очаква световен. Още вижте в репортажа на Лидия Каменова. Отлага се краят на света, казва инженер Никола Цеков, защото новият нискотемпературен двигател ще сложи край на безмилостната експлоатация на полезните изкопаеми и ще съхрани земята като дом на човечеството. Използвайки принципът на разширяване на газа в реон при загряване, двигателят превръща топлоенергията в механична или електрическа. Примерно казвам, да кажем, тецовете, които произвеждат енергия, те стигат някъде до коефициент на полезно действие не е повече от 15-20% максимално, а другата топлина се изхвърля в околната среда. С помощта на това нашето устройство, тая топлина вече може допълнително да бъде използвана за допълнително количество енергия. Революционното в случая е нискотемпературният топлоизточник, обяснява Цеков, защото до момента всички технологии са високотемпературни. Двигателите с вътрешно горене, например, използват температура от над 500 градуса. Попаднах на една информация за газовете от Большая химическа енциклопедия, тогава рових в нея за други въпроси, обаче случайно попаднах на тия неща. И от тогава, съответно, мисля върху него. До сега сме направили 15 такива двигатели. След 7 години практически опити да сработи принципът, резултатът е на лице. Никола Цеков вече работи със своя колега Ради Лишков по промишлен модел на двигателя, който се очаква да бъде готов до 2 месеца.